Здравейте ви, боксерам, аз съм Злобата ви се явят и това е трети епизод на Как да Майнкрафт. В миналия епизод видяхте, че инвентарът е пълен и затова ще ви покажа как да си направите чест. Само да влезем в къщата, откакто сме с желязна арта. Разбрах вече как правилно се прави леглото. Взимате дървени дъски, подреждате ги по същия начин и отгоре по същия начин слагате вълната. И ето получавате легло. Аз сега няма да го взимам, понеже аз съм се правил, а и не ми трябва в момента. Така, сега често как се прави, извинете. Вземате дървените дъски и ги подреждате по този начин. Само че една не ме достига. И ето получавате чест. Или по-точно сундук. Сега имам два честа, затова ще взема. Махме меч, за да си хвалим нещата. Някога така става. Да, той че става късно, след като бяхме направили леглото, да го използваме. В този епизод мисля нещо било да казвам. Мисля, че всичко си до сега вече знаете за този епизод и стига. Само че искам да пробвам едно друго нещо. Пак с легло, но искам да видя дали ще се промени нещо. Но трябва да... Не да видя... Ми става много интересно как стана. Затова аз искам да пробвам. Така, взимам малка част. Хитри. И поставя това. Но странно, гледам клип с кати да вълна там. С някаква вълна беше. Не знам с коя вълна беше. Но то беше някаква такава вълна. Чета неговото беше просто от лексата. Не знам ли е нещо от лесата. Но както и да е. Но знаете, мисля в тези епизоди да не показвам по няколко неща, за да ги правим по-бързо. Вижда някои работи стават, знаете, доста бавно. Някога ги правя епизодите. И знаете, но просто нямам време да ги снимам всеки път просто. Видите, че аз се старая да покажа се в някой епизод по няколко неща. В този епизод се опитахме също. Мисля да малко да покажа как да си направите и факли. Да, с малко ще ви покажа как се правят факлите. За да ви е светло. Ето аз имам готови. Аз ще се върна след няколко секунди. И така, значи трябва да ви въглища и пръчките. Може би ще ви покажа в следващия епизод, може някой да знае. Ето сега ще ви покажа все пак. Ето така, получавате пръчки. Така можете много пръчки да получите. Сега камените въглища ги слагате. Чакайте, аз ще взема всичките. Ето така слагате камените въглища и пръчките и получавате факли. Аз ще вземам доста, понеже имам много въглища и пръчки. Към 60, не знам колко пъти, 60 няколко. Доста ще вземам, понеже имам много. Да, вече го казах, сега ще взема. Ето. Колко много факли са имаме вече. И ще взема ето тази, която само една. И започвам да слагам факли, за да свето вече. Следващия епизод ще мисля да ви покажа как се прави меч и печка. Тази малка къща ще сложи много работи. Не знаете просто, че няма да спирам да... Може по някое време да спра да пример до всеки епизод, не знам, ще спра по няколко... Ще спирам малко поредицата, за да имам време и с другите поредици да работя сега, за как да нямам време. Ай вече ми е чудно за какво да снимам в как да, но ще продължавам там снимам. Очаквайте следващия епизод. До скоро.